Здравейте, приятели! Сега днес ще ви покажа как да си направите веган бомбонки с... Значи това е пулпата от... След като сме си направили мляко от бадеми и лешници. Ще използваме и този протеин на прах, който е на Aquasource. Сложим една и половина мерителна лъжичка. Сложим за малко сладост и стафиди. Може и без мерителна лъжичка, но така на око. Maca Power. Това е пак на Aquasource продукт, който е за сладост. От него ще сложим 2 мерителни лъжички. Може и 3, ако някой иска да му е по-сладко. Тук ще направим 2,5. И ниско маслено какао ще използваме, защото така или иначе в остатъка в смлените ядки има достатъчно мазнина. И нискомасленото какао ще е 2 лъжички също. Това е мерителната лъжичка на лайта на протеина. Използваме нея. И това се обърква. Разбърква. Не се обърква. Така всичко. Сега, след като е умесено всичко, използваме отново мерителната лъжичка, за да оформяме топченца. Ето така. Ето. И така, докато свърши с места. Ето, това са готовите бомбонки. Сега отиват в хладилника и с чаша мляко са невероятна закуска. Благодаря ви. Очаквайте скоро още.